них, защото като те знам каква си оставта и че няма да се спогодите. Абе, като поотрасна децата, взеха да ме попитват. Един ден се обажда с майка и вика: ама майко, що правиш тук от тази пенсионера? Ами си не дойдеш при нас. И аз се сетих, че нещо ще искаш. Това било година от децата в училище. Първо беше лесно. Сино ги остави сутрин и аз после минах да ги вземем. Ама после ги записава да пеят, да играят. Минем оставим едната да я вземем, после другата. Абе, мани! Я не знам, ако не сме ние бабите, що че правят младите. Затова моите ми викат златна баба. Ама я като вземем пенсията, първо при внучетата. Они твоите ще играят ли тази вечер? Она едната игра от 9, и аз за това минах тук, да я гледам по-близо. Ама нещо се обърках от тия коридор. Не говориш? Моите пеят. На народни песни се учат. Ама как пеят, сестро, като ги слушаш, драго да ти циганки от класа. Я викам: браво, баби! Вие трябва да ги знаете тия нашите българските. От юни от чужбина учат нашите хора и песни. Та ние ли няма да ги научим? Еги, я да ги послушам. Сега, вие откъде ще излезете? От тук ли от там? По-добре от там да излезе. Добре, от там ще излезете. Колко са зле, бе, брат. Излезнаха от другата страна, па сега ще заобикарат през всички редове. Това е така, да не Андриане. Правим клип. Клип. Ей, светли ми. Ще паднат зъбите. Дразниш ме, ти казвам, гей. Андриане, ще ударим след малко.